кой трябва да правим интро. И здравейте хора, днеска ще правим видео на Brawl Stars с моите приятели Антонио и Димитър. Днеска ще играем. Ти имате някакво, че не брат, ако ми кажеш, че играеш, ще играеш. Да, ще игра след игра, защото той ми ги трепи тия машини. Брат, ще играят с Сирико, ще играят с всякакви, които са контър на Едгар. Всеки броуър е контър на Едгар, дори Барли. Искам да се дигам спайка, брат. Ти ли го дигаш? Дигам го. Неверно. Това е чалендж. Да, това е Това е чалендж. чалендж. Давайте реда. Няма как да го вдигаш. Все пак е добър. Верно можем! Аз мислех, че няма стане мали. Като ви кажа, че мой бъгне с играта, никой не ми вяра. Не забравяйте да ударите лайк бутона да се Но- абонирате и да но- коментирате по нашата. О, не фанк. Брат Кенджи, не умре над 200 на Броурс. Очевидно Да. отдясно, очевидно отдясно Тя съм. отпреде. Добре, Атка. Да, трепи го това бот. Нека да познава, Андрей ще умре. Няма. Хора, Ела, бот. пишете в коментарите дали искате да направим едно в едно такива игрички. И според вас кой ли ще спечели? Кенджи, брат, Кенджи. Според вас хора, кой ще спечели тук хората, които гледат? Според вас кой ще спечели? Значи на турнира, ако направим. Кенджи е най-удачният Кенджи, броуър на брат, тази планета, когато Да. някой е съществувал, братле. Затова никога не... Някой трябваше да вземе Кенджи. Нямам го, вече. Стига искам да умра. Защото съм тръп Аз телефон. го имам, аз събирам за това. Андрей, що нямаш... Не мога си, не знам как си върна акаунтите. Брат, Чухо не разсъждавай, просто играем. не трябва да разсъждаваш. Давай, че разсъждавам, че човека не може да си върне акаунта, защото О, снайп! Това е снайпер. С онзи с които... Бе, през това да е ютубър, братле. То не знаеш, че не е снайпер. Ютубър. Снайпер. Снайпер, С да. октопод, през това дето е, братле. Това ще е мега опи. Ще е много добро. Аз имам идея. Андрей, Андрей, първо скочи с султа и след това ще пусна хайперчарджа. Браво, Анди! Браво, Матео! Аз те го правя. Мато така е грешно. Винаги пускаш хайперчарджа първо. Би получи деми. Ей, да ти! Най-доброто. Идеме, найде. Май не сте виждали центъра. Отивайте ляво и дясно, аз тръгвам направо към там другата голямата кула. Браво, Антона. Дева, видяма. Не, Кенджи. Антона, готов ли си? Мага да ти работиш, бе, човек. Магам? Си ги пише горе, бе. Идва Пускай капа, пускай нагоре, Атка. Не баш така, но пак е нещо. О, не, брат, тук Кенджито на предадето. Ай, загубих. Ето защо не играят с Едгар, никога! Едгар нищо не прави, братле. Андрей, освен да спами, нищо друго не прави. Не! Малък е шанса. Имаме шанс. Брат, Не успя. Едгар, освен да спами, нищо друго не знам какво трябва му да прави. Няма Бе. просто, не брат. Убийте го, бе! Братле, остана едно Кенджито, бе, хора. Аз съм на 3... Андрей е с най-много такива кристали. Този вече е invincible. Няма как да се убиете, брат. Кой? Не знам как се казва. Ама за деца такива кристалчета, брат. Той е invincible. Убийте този големия динозавър, много дава. Да, знам. Давайте го, чуй. Много дава, ако дори го взема, гъсме. Не го взехме. Да. The enemy team was defeated. Не сме ние. Като не може да... Ей, да ти е... Пимо... Дано да паднеш в туалетната да се удавиш, бе. Андрей, точно Едгар ли трябваше да вземеш? Но аз с Едгар само на това игра. Какво правиш, Едгар, губиш? Не, винаги печеля с Едгар. Защото си с малко купе с Едгар, ама ако играеш хиляда купе Едгар, ще умреш със сигурност в първата купина. Това е ютубър. Да, това е ютубър, не. Това е ютубър. Кой бе? Това е снайпер. Не чуем се, мога ще го погледна. И вие ги погледнете. Че на Battle Log. Това е ютубър ли? Не, това не е ютубър. 45 000 купи, това не е ютубъра.
Как ще загубим тия блотки? Единия блот, където... Брат, срещу Ел Примо, който е 1000 купи. С кой да игра? Брат, Сасна. Вземи Чиси. Антонио да вземе Джеси. Брат, на всички са еднакво power up, зависимо дали... Оле, боже, ще сте от... Аз вземам Кенджи. Аз вземам Кенджи. Кой ще отпър? Ай, втора. 60... Преди беше 90% шилда. Ай, давай бе. Ако загубим, спираме да играем. Напа. не. Видите на фулана за Лигата на нацията. Той не гледа футбол. Видите на дясно. Аз сръшкам, брат. Мога ли са би голяма такова сега? Да. Май. Май. Се бия. Убих да. Добре. Не знам дали можем. Да, май. Или трябва да ги убим тия малките първо. Не бидите, бе. Чакай, бия бота в средата. Аз съм на 0. Елате да помагате в центъра да ги вземе тия роботи, защото са важни. Да, знам Колкото са. кой вземе, толкова кой... Всеки бот. Набу. И сега хора малко Тук му звън. стана гав. Как гав, бе, ти ми си го пред... Имам хайпар чарж на Кинджи. Имам хайпар чарж, не го приемам батко. Скачам, готови ли сте? Ще правим хабош, бабош. Гледа. Хабош! Бабош! Кока-хулаш! Братле, щупихме кулата, атака! Атака на голямата. Атака. С страти. О! Играя! Да, навън. Айде, бъчкам се. Убивайте го, убивайте го! Брат, виж ми кулата какво прави. Явно виж нещо какво прави. Брат, ви! Брат, горе! И тук горе на кулата. Ако хилваш, братле, това ще е... Аре бе, за кой са взел бе? Брат, това нищо не ми прави, повече се там нищо не ми прави. Да знам. Атака! Браво, бе! Бяже! Мисля, че моето канунче изкери маняк. Браво, Филипсове! Заради мен ли шпихте кулата, малката и... Митик! Не, нищо. Епик. Я. И издаваме наградки. Олео. Реал. 3 стара допе ми запада нищо. Олео. Даже от епика ми западна по-хубаво от митика. Лайк пак. Пак, малко ми яка. Аз защо не мога го таком? А? Аз защо не мога на новия бровер да го направя? Аз не ще купя. Колко И купи ми тук. трябва? Колко купи ми трябва? What the fuck? What the fuck? Аре бе. Ето го. За 20 000 бровара. Давай реди. Айде, Абе, това е бе. Скин ли е на джесторите? Да. Не, по принцип беше за евента, му го пускат, брат. Това беше много тъпо. Моля ви. Антон на средата на реди, аз на сляво. Така. Взимайте роботите в центъра, защото са много полезни. Подлежно се скарва. Там много тежа, хора, хаштаг Family friendly. Family friendly. Ще я промотира на малолетни. Андя, кажи на фирмите какво ще правим. Един таен проект. И сега на следващото видео. Проектът ни е... Как не се движи, си връща кръвта. Да, така. Искай теорията на тази машинка, твоята. Да го пусна на тяхната машина. На твоята пусни да защитава. И той така посред. Защо? Ареса. Да ги Ареса, види, ареса. защо? Брат, твоята машина нищо няма да я видят.
Аз имам Ой, нарска идея. идея. Това идея има живее сега. Мъкни, бе! Идеята ми е 3 пъти по-добра от тебе. Успех. Антонио промотира на мъченца. Хора, значи... Хаштаг family friendly! Ние сме family friendly семейство, няма никъде да псуваме! И на следващия видеа... Андрей, Маля, машинката ми, брат. брат, Не направи нищо. браво е машинка, нищо не направи, защото си бах ти Брат, сам. мъкни! Ето е бива, маняк. Това е би, сме... Аз ли? Казах Андрей. Ти Андрей ли се кажеш? Не. Не каза Андрей, това каза, що го направи това. Казах Каза Андрей, ще ще го направи това. Ами не чу. Ето е бива, маняк. Това е би, знание. Готови ли сте? Къде са другите? Ой, Не, елате по средата. да вземем тия роботи, да. Заебете тия коли, не ме интересуват тия коли. Тия роботи са по-важни. Давай. Браво. Опа! Кой го фанахме, бе? Пишленци малко. Хаштаг family friendly никога. Знаете ли, талант да направим 1000 фолуара в TikTok? Да. И може да получим саппортър кредитър код. Но трябваме 16. Може да влезе в самата програма, де. Брат, нищо не загубим, Ще загубим го. Вярвай в себе си, никога не кажа, че ще загубиш. Да. Защото тогава наистина вече ще загубиш. Без кучина гела, бе. Тихо, бе. Хора, сега ще дори големия динозавър, трябва да го убим. След толкова секунди. След 30 секунди трябва да убим динозавъра. Мен ме интересува дали ще до... Тримата ще се събираме на центъра и ще ги... Той хилва. Взимаш ли го демидж? Не. Турето Макс! Да. Не, бързо, трябва да отивам. Къде е динозавър? Убива, бе. Центъра! След това спално се дай, убивайте го бързо. Отивай! Не ме убиха. Но то няма да го убивам. Или чакай да го набиете, после го убиви. Това също е идея. Аз го бия с хърта. Ама не има един проблем, седи на едно място. И затова не умира. Ма като седи на едно място, му си хилва. А дали, помови го отстрани. Yes! Your team was defeat the Kaiju. Не, сега да кажа Кенджи, братле. Убихте Кенджи. Братле, ще умрам. Аз правя някаква... Оцелях! Оле, боже, брат, оцелях по някакъв божен начин, братле. Хора, не греха подиграете, това е много голям грех. Не спах. Няма, Тома замръзи 20 път, стига! Убивайте го! Али, бе, брат! Аз замириса на газ много тежко. Някаква квартира с колко шалка, не, какво очаква? Брат, губим! Това се научи ли? Да. Не, брат. Ама бейте го то долу, бе! Знаеш кога аз тръгвам? Ако мога... Не, няма да успея. Ти имат повече кристалчета от нас, бе. Знаеш ко? Турето Макс! Внимайте, Роса, братите, ще и да убива това. Внимайте. Убийте робота пак, убийте... Аз съм Тенсай. Аз да убием това, онзи робот, бързо, Оп, умря. Да, Анти, той. Андрей, трябва да излезе от центъра, Добре, да. Yes! Браво! Your team was defeat. Атака към голяма такова, атака, задържите нас. Не, аз имам дефендинг. Трябва ми супер и такова. Трябва да дефендваме! Антоно, трябва да дефендваме! Не мога. Брат, можете! Аз съм много напред, аз не мога да стигна до там. Аз умрях. Поне някой да беше на следебе, хора, ти наш нищо не мога да направят. Кой да вземем? Андрей, мисля, че нищо не прави. Кой да взема, бе? Не, много да се умира.
Аз нямам го. Имаш го. Имам го. Ето, че губя. Чай, дай ти избера гаджетите. Аз нищо не знам. Кой да взема? Взимай си, то е същия, ай. Не взимам мега. Взимай, не, брат, ти да го нищо не прави. Ай, реди. Хора, пожелайте ми късмет. Това ще загубим. Сега ще пишем. Дайте 10 джема, за да играете пак. Да. Ама не начало да продължим с 2 опита. О, трябваше някой от нас да вземе Франк. Ама стига бе, някой от ти отдясно Сега е бе. отдясно, Андро, ти си отдясно. Защото си танк. И аз съм танк, а Антонио е сапортър. Сапорта. Сапортър? Ела да помагаш. Сапортър Трябва ти. да помолиш нас. Трябва да помагаш. Трябва да ги Франк замразяваш. направо ми Франк на един чук да събрат. Тихо бе! Франка ти Франк на чук бе. Давай. Учи да трошиш ти, аз тук ще изчакам да се славам техника военна. О, не, край умряхме, бе. Виждото ще го прави, бе. Кой? Ел, примо. Те ако не атакуват колата, тя са хил автоматично. Или не би демидж никой. Това е якото. О, по средата има два бота, има някакви. Да. Замързявай ги. Давай, атака на Ел Примо. Ама и тук има още. Ще бие Ел Примо! Аз. Да, помага. Добре, трябва ми сега още малко и ще скочи на Франка. Ще му скочи на боя. Скачам му на Франка на бой. Бум. Катуш. Накарал. И го убиха. Точно като си пуснах лута. Бабош. Стефаниш. Ай, готово. Браво, за сега не сме никак добре. Антон до... не, аз не звъни, браво. Стига, бе! Брат, нищо ме звъни! Какво искаш, педерас? Играя! И се напрегна, за кого ми звъниш, бе? Кой иска да ти каже нещо? Аз искам да се самоубиш. Това беше всичката на клип. Брат, не ме интересува, че е било на клип. Не е нормално да те звънят по време, докато играеш на турнамент, братле. Ми взе това! Сега, братле, ще ти излез. Тук вече ще чака да демонтизира там. Чупете колица. Как ма фърли говедото? Давай. Да, така. Атака, Андрей, атака, Не, отдясно, брат, атака. брото е invincible. Invincible. Давай. Край, фанак на насера. Андрей, учивай заре да пазиш. Учивай заре. Антон ми трябва напред. Аз съм назад. Трябва ми Антон напред, Андрей да си назад. Маш умиргам. По-добре да умираш. Така като умреш, след това идваш тук. Бай. Стой тук. Искам да седиш дефенс. Добре. Седиш дефенс. Ей, че май фърли пе. Добре. Тихо. Така. Андрей, трябва да ги бием. Антоно, давай. Андрей, не би ти роботи. Пази всички това. Аз тя на мен кулата, нали? Да, това е. Умряхме. Единия седи отгаря брат, би с робот, като другите не атакуват. 9 джема. Аз си Бъдещето искам Аз да дадох. питам Андрей, защо да, даде пак ми няма 9 чивани да джема? дам. Само за да имаш такива Всеки ден опити за чемпионшип. То не чемпионшип, а то Хора, чалендж, също като ние да, дори не го да. играехме след това, бе. Пу! Ай. Не, да играем. Хора, аз си взимам мастерите, защото ще дават, като свърши те мастерите, като изчитат след това, знаете ли какво дават? Дават ги отново, второ, не може да събера кейс бързо. Брат, имам ли нещо тук? Чемш. Да. Така, Антоно. Какво? Копка. Като брат, какво е? Това много сърде. Това много сърде. Ай, давай. Аре, вие кой ще играете? 20 минути почти. Така, хора... ще трябва. Аха, ще го... Аре, бе. Кое? Абе, мога да ги цензурам, бе.
Всеки човек може да направи нещо. Ти какво се притеснява? Аре, Багарник. Чакай, бе, Ко каза? Багарник! Айде, бе, реди. Бе. Ако бе? Капачка. Брат, много ме сърби там, бе. А, така. Много ме сърби и тука. Аз също. Айде, разделяй се. Да, Андрей са, ако ти, брат, Андрей отивай в центъра, Антон отивай в дясно. Андрей тук трябва да се порта мене, защото аз съм тук гъс. Аз съм гъс. Това е провара. Не си мислете нещо друго. Тук си мислите нещо друго, брат, се дусам. Това Андрей взе фанка, брат, най-много скил провара. Брат на мен фанга ми е на едно. На мен ми е не, крол беше. Миналия звън беше 6212 купи. И играх срещу хора. Имам клипче, което играх срещу хора, които са по 100 000 купи. И тук там двама по 95 000 купи. С шеликата играх. Ако мислиш, че ме беше много забавно. Твоя Андрей уби някой, да? Убих двама. Аз съм да спям. Хора, следващото ви тачи. Искате ли видя в изо... Що давате не е плея гейм, братле? Искате ли видя в изоставена сграда? Час 4. Макар че старото беше в... чакай, Другия миналия в канал. стария профил, който да го покажем ли горе в това. Ще му отвият лицето. Да. Искаш ти дадат лицето? Не. Не, ще няма го показвам. Да, и да. Ма това е преди 3 години, тъй. Вече пак взеш по същия начин. Не. Да. Не. Брат го само на Андрей преди 3 години беше като бе. Да. А може да беше по абсолютно същия начин. Не беше. Аз съм Митик. Беше, брат. Същия беше. Беше ти много гаден. Но за ти беше гласа. Брат, сякаш му беше много хубав. Му беше бебешки заради това. Аз съм бебенци. Хора, искате ли да върнем клипче? Уния. Айде отим да гледаме опасни шматки. Кога? Ще го назад. Майнкара филма, още ли го дадат в кината? Не. Ай гледаме на... Ай да гледаме Karate Kid Legends. Ма. Андрей, бягай. Добре. One Piece. Единственото нещо, което не бих направил е да гледам Наруто. На стримове. Андрей, чува, какво направим, мама? Рибица, хай. Не! Без да искам. Така, Кой е хора, това ще е втората и последна игра. Май няма на кой да играем Ай, вече. какво ще... Ние на какво толкова ще играем? На геометър, наш бро, стара си го друго нищо. FIFA. 24/7. FIFA, само FIFA. Да ги билиш ти. Вече не е игра 24/7, защото не съм със същия акаунт. Ама си признаеш, че играеш. Да. Признавам си, че преди играех. И хора ще приемат футболни предизвикателства, ама ще сме с маски. Да, не, Да. или просто ще цензурирам лицата. И се вижда, например, на бат точно се... Хора, бате при мен, може някой тук да дойде, ма иска да не мъщика. И каже, бат пешо, хюсе, бат пешо, хюсе. Бат деня, много цела, бе. Андрей, Кролкът ми. Антонио, тръгвай, ще ти пусна шут. Тръгвай! Пускам ти шут. Шутон, бе. Чакам те да отидеш. Чакай, стой. Дай. Как ще мръднеш, бе, човек? Нищо пак ги убих. Пускам ти шута, има някакъв чанар. Скери. Айде, гъс. Но гъс на първи мастер. Така е, хора, надявам се да ви хареса видеото, ставете лайкове и се абонирайте за канала на... Дори не знам как се казва още канала, де. Канала се казва Анди, Митко и Митко, Тони, Слато с главни букви А, Чао. М, Чао. Т, и с всичко заедно на английски. Чао, чао и до нови срещи.